Да, господа, добре дошли в следващия епизод от моето Майнкрафт оцеляване, в което имам някои работи да ви покажа. Да, първо да започнем отвън. Тук хванах крави. Да, крави хванах и ги сложих в тази дупка. По-късно ще направя, може би следващия епизод ще направим амбар. Или този може да го започнем, не знам. Тук разширих градината. И още едно нещо има. И това някой ден трябва да го запомня. И трябва да сменя тези слабове. Да. Първо да спим. Спи. И третото нещо е на третият етаж. То е... Честрум. Вече имаме честрум. И да, тук ако се досещате, ако не е, тук е за родите, тук е за храната, за дърво, за обикновено, за бяло, и тук е за спрус, два честа за дърт, дропове от мобове и животни. Да, много. И това е... Семена е пясък, но не съм сложил от кола. Айде да видим. И не знам откъде имам два пешни крайта. Тук е за различните видове камък. Трите. Андезайт, диорит и... Това е андезайт и гранит. Гранит и диорит. Това е за... Тук е за стоун, за стоунбрик и два честа за колостън. И да, това е от честно, нищо особено, но има. Да, и прозорците, не знам дали казах, ги сложи. Мисля да започнем хамбара. Няма да ги сменим сега. Но трябва първо да измисля къде да е. Да, мисля, че знам къде ще е. Мисля, на другия бряг мисля да е. Сега, този епизод ще почнем основите. И да, както винаги, никакъв камък. Наистина, никакъв камък. Как може, бе? И да, ще посъбера малко камък, мисля. Чакай. Не знам, в момента мисля как да направя мост. Първо, да. Тук мост трябва да има, който ще е от... да. Не знам какво ще е май. Само да се качете. И да, много работи минаха. От хамбари, мостове и мост. Ще направим мост. Ще ни трябва спрус първо. И да. Ще се върна, когато събера спрус. Само искам да погледнете. Изглед от птичи поглед.
Да. И да. Добре. Измислих мостът и знам как ще го направя сега. И няма да ни трябва чак толкова много дърво, но толкова. Сега да видим как да го направя, къде да го направя. Нямам дърт. Само да видя. Да, така. То ще е толкова, само да видя. Така, 1, 2, 3. До тук трябва да е. Мали, много дълъг ще стане, ба. Това не го бях предвидил. Упс. И да, аз ще пробвам на креатив. Как да ще го пробвам настрани. Не. Обърках се. Само. Така. Трябва от тук да го направя така. Мали. Едно, две, три. Тук. Слагам така. Значи трябва да стане. Две. Две сега пак. Так. Това ще го запълня с дърт, но... И сега. Да вземем дръта. Да го сложим. Сега трябва това да отиде нагоре. Така, това трябва да се щупи и да го направим така. А това отдолу да го няма. Мисля, че ще се получи добър мост. Така. Сега ще направя това с вас. И извън кадър мисля да го довършам, може би. Или другият епизод. Мали, този мост обаче е много по-голям, отколкото мислях, че ще е. Какво? Извинете, това е една моя игра, която играя. Сега да сложим така. И сега ще направим и другата града. И следващият епизод ще довършим мостът. Нашия първокласен мост. И аз не знам къде това го сложих. Да. Надявам се да ви е интересно как строя.
Да. Защото на мене лично ми... Аз това обичам в играта, че мога да строя. Иначе няма какво да правя. Да. Този мост тук ще го запълним с слабове. Да. Аз така реших да е с слабове. Тук ще заградим с фенсове, мисля. Може би. Да. И да, тази града като направим те сега и ще е краят на епизода. Само да видя къде стигна. Трябва да е тук. Да щупим това. Цък, цък. Цък. Аре, казах цък. Опа. Това трябва да го щупя. Не и това обаче. И да, хора. Това мисля да е за този епизод. И да. Тук малко ще го разчистя. Да, и ще довършим остат следващия епизод. Аз мисля даже да го променя малко. Ще го дигна още едно нагоре. И да, това ще е края. Това е следващия епизод. Ще довършим моста. Аз само ще дигна още едно нагоре това. Да, ето така, само да демонстрирам. Ето така ще стане. Ето така, цък-цък. И това няма да го има. Да. И да. Това е епизода за днес. И да. Ще се видим в следващия епизод. Надявам се епизодът да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте, споделяйте с приятели и ще се видим в следващия епизод. Довиждане!